Постиженията не са просто успех. Те са резултат от самодисциплина, организация, ред и структура. Абсолютно всичко това са функции на бащата, на бащиния архетип. Ако майката символизира принадлежността и безусловната любов, то бащата символизира закона, реда, структурата. Той е тази фигура, която изгражда егото. Не всеки е имал баща, който е бил опора. Някои са имали баща, който е унижавал, който е ранявал или пък просто го е нямало, отсъствал е. Но този баща, който ще изградиш вътре в себе си, е много по-важен от този, който те е създал. Ако искаш да разбереш как да заглушиш гласа на критикуващия те баща и да изградиш нов вътрешен баща, който не ранява, а лекува, то това видео е за теб. Не, че имам нужда от представяне, просто знам колко обичате да чувате моето име. Аз съм Мони Зенгинер. Това е изворът на моята сила и символа на моята мощ. Тигрис, а вие сте добре дошли в моя сарай. Искам да започна днешното видео с една хвалба, с едно фукане така от моя страна, като ви кажа, че приключи. Първата ми година приключи. Първата година от моето пътуване в дълбините на психологията, в пътуването ми в моята лична трансформация, в отдаването на моята най-голяма мисия приключи. То успешно. Взех си всички изпити, затворих така първата от многото страници, първата глава и съм много доволна. Който е редовен знае, аз не се движа по графици. Казвам си, че ще снимам нещо, планирам, но не го правя, защото в живота ми се случват някакви неща, които ме провокират аз да снимам друго видео. Този случай е такъв. Тази седмица трябваше да има на кушетката, но просто се случиха много значими, символични неща в моя живот, които ме потикнаха да снимам това видео. Сега почвам да ви разказвам, но преди това искам да ви кажа, че за моята свита от най-приближени подвизаващи се на моята сакрална Patreon земя ще има нещо много изцеляващо. Както всеки път, но този път особено изцеляващо, защото ще направим един практически психоаналитичен дневник за хора, които имат трудна връзка с труден баща. За човек с трудна бащина история, така да го кажем. Заедно ще моделираме този вътрешен баща. Ще ви дам точни и ясни въпроси, по които да си водите този психоаналитичен дневник в фройдска рамка. Освен това, ще видите по-нататък в видеото, ще ви се наложи да можете да разграничавате гласа на травмата и всъщност гласа на вашето себе, което го правим също в Patreon. Няма да го правим тук. Клипа как да разграничиш и да чуеш гласа на травмата е само за абонатите ми там. Ако искате лична консултация с мен, отново Patreon е мястото, на което можете да се снабдите с нея. Линк и в описанието, и в коментарите. Ако искате да участвате в моята нова поредица на кушетката, за която вече ще се постарая другата седмица, така да ще усмиря мислено малко Вселената, да не ми праща нищо интересно за другата седмица, да мога да се отдам на кушетката. Ако искате да участвате в тази поредица, ми отговорете на въпросите, които съм оставила в описанието и ми ги изпратете в Patreon, ако искате да разгледам вашата история с приоритет, или ми ги изпратете на имейла, който съм ви оставила в описанието. А пък, ако искате 40 дни, да, 40 дни. Безплатен пробен период в Storytel. Линк отново и в описанието, и в коментарите. Да започваме. Предлагам да си изясним първоначално какво означава вътрешния баща. Какво ни дава той? Вътрешния баща, това е реда, структурата. Това са
тези вътрешни твои закони, които те карат ти да направиш нещо, защото трябва. Но ти сам да си кажеш, че трябва. Не защото обществото ми го налага, не защото има авторитет, който е извън мен и ми казва, че трябва. Не защото закона го налага, а защото аз така казвам, че трябва. Вътрешният баща е да станеш и да отидеш на фитнес. Не защото ти се ходи, не защото имаш уговорка с треньора и ще му изгубиш времето или ще му загубиш уважението, ако не отидеш, а защото трябва да го направиш, защото ти така си казал. Вътрешният баща е да запишеш, да учиш образование, въпреки че вашите не те карат, ще те издържат до 40 години, после след това ще издържат децата ти. Въпреки че не трябва, практически отвън не ти го налага никой ти да отидеш и да го направиш. Вътрешният баща е този, който отлага моментното удоволствие, което ще ти даде импулса да хапнеш нещо, да отидеш някъде, да си легнеш късно, да пиеш алкохол, да правиш всички тия неща, които импулсът те потиква. Вътрешният баща те кара ти да отложиш удоволствието в името на по-голяма цел. Да не ядеш пържени картофи, защото ти се ядат, ами да не ги изядеш, защото след 2 месеца ще дойде време да облечеш бански. И тогава ще искаш да изглеждаш добре. Това е реда, структурата, авторитета. Този, който ти казва може, не може, но той не е външен, той е вътре. Вътрешният баща е един мост между вътрешния свят на човек и външния. Той ти дава усещането да искаш да рискуваш, да искаш да бъдеш себе си, да искаш да си автономен, да се изразяваш, да не те е страх, че няма да бъдеш приет, да можеш да намериш силата в себе си, да махнеш социалната маска, която всички ние носим. Няма човек, който да няма социална маска, защото всеки иска да се хареса. Всеки иска да събуди положителни чувства от отсрещния човек към него. Затова носи една социална маска. Вътрешният баща, устойчивия вътрешен баща, ти дава силата ти да можеш да я свалиш тази маска и да покажеш това, което стои зад нея, без да те е страх, че ще бъдеш отхвърлен, защото това си ти. И ти имаш самочувствието, че представляваш нещо, без да имаш добавена стойност отвън. Аз съм развила много силно самонаблюдение, което е една от функциите на вътрешния баща. Но никога не съм сядала така задълбочено да мисля колко устойчив вътрешен баща всъщност съм изградила. И една случка от не вчера, от оня ден, всъщност ми даде да разбера какво нещо съм изградила аз в самата себе си. Ще ви разкажа как протече не вчера, оня ден. Значи, в събота аз имах изпит. Когато станах сутринта за изпит, аз бях спала няколко часа, изобщо не ми се ходеше на този изпит. Абсолютно всеки изпит е напрежение. Ако не си учил достатъчно, се чудиш дали ще ми се падне и хубава тема, която ще знам. Ако си учил пък прекалено много, се чудиш, дали ще се представя добре, да не би това цялото учене да е било на празно и всъщност аз нищо да не съм разбрал. В каквато и да е ситуация има напрежение. Трябваше да се видя с страшно много хора тогава, с които въобще не ми се виждаше. Наистина нямах енергията. Чисто и просто нямах енергията да присъствам в такава социална ситуация, пълна с напрежение и с хора. Миналата вечер, която бях прекарала, беше изключително автентична, приятна и наистина не ми се влизаше в такава социална динамика. Но си казах, няма как, Симона. Стягай се, слагай маската. Слагай маската. Минаваш изпита,
След това си тръгваш за Варна. И вече като тръгнеш за Варна, като си отвориш монстъра, като си тръгнеш да си ядеш изварата и просто ще ти олекне. Да не говорим, че не бях яла от миналия ден, от петък на обяд. Сложих маската, отидах на изпита, всичко мина добре. След изпита тръгнах да си тръгвам. И минах близо до една църква, през която бях влязла преди 6 месеца, когато се случиха нещата с Маги, като почина. И просто изпитах нуждата да вляза и да благодаря. Чувствах се добре. Изпита мина, олекна ми. Все още бях в такъв режим, нали, на бойна готовност, но наистина ми олекна. И си направих една равносметка, докато вървях и си казах, свърши бе, една година мина. И то мина доста успешно. И просто влязах в църквата и исках да благодаря. То си е храм. И всъщност има една кутия, в която пускаш стотинки и отгоре има наредени свещи. Пуснах стотинката и видях в следващия момент, че свещи няма. За момент да се разочаровам и си казах, какво като няма свещи? То магията не е в това да запалиш свещ, магията е в намерението, в енергията, която ще изпратиш нагоре към Вселената. И започнах да гледам олтара. И в същия момент, в който си оказах това нещо, влезе едно момче. И започна и така да се оглежда. Викам, с какво мога да ти бъда полезна? Аз така като един портиер на портите господни. И той, търся свещи. Викам, няма. И аз това търсих, ама няма. Пуснах стотинката, установих, че няма. И той едва ли не се обърна да си тръгва. Викам, ама чакай, аз току-що, преди да влезеш, си казах това, че магията всъщност не е в това да запалиш свещ, магията е в намерението. И заедно с него започнахме да гледаме към олтара. И той ме попита, вярваща ли си? И аз казах, по принцип съм много силно вярваща, но вярвам в Вселената, в тази голяма енергия. Не вярвам в концепцията за това, че има един човек на възраст, в брадатия старец, не вярвам в него, който стои и се разпорежда за това какво ще стане. Вярвам в Вселената, не вярвам в Господ. А ти? Той каза, аз съм много силно религиозен. Викам, съкън, да не ме запалиш жива сега. И той вика, не, аз не съм съдник, щом имаш грехове, за които искаш да се изповядаш, то ти си на правилното място. И аз му казах, нямам грехове, за които искам да се изповядам. Не, че нямам, но не съм тук за това. Тук съм, защото искам да благодаря. Той ми каза, човек трябва да бъде благодарен за всичко в живота си по всяко време. И аз му казах, аз не съм такъв човек, аз не съм благодарна винаги за всичко, но има моменти като този, в които изпитвам много силна благодарност. В момента се чувствам щастлива и влязох да благодаря за това. Миналия път, когато бях в този храм, беше преди 6 месеца, когато загубих кучето си. Тогава бях смазана. Сега, 6 месеца по-късно, аз отново идвам и се чувствам щастлива и удовлетворена. Затова съм тук, защото искам да благодаря. Беше ми приятно, че се запознахме. Той ми каза, на мен също, аз тръгнах да излизам, той ми справи и ми каза, на мен също, аз съм Лоренцо. Аз му казах, аз съм Симона. Много силен момент беше този. И когато си го анализирах, разбрах всъщност какво се е случило и как тази среща, как Лоренцо въобще не беше случайен. Когато тръгнах към Варна, си отворих монстъра, изядох си изварата и ме заболя главата. Зверска болка в главата. И си казах, добре бе, защо? Вече се отпуснах, мина цялото нещо, ядох, не съм яла от 24 часа, не съм пила и енергийна напитка сутринта, за да си я запазя за пътя. Защо ме заболя главата? И всъщност разбрах защо, но за това малко по-късно. Какво се случи всъщност през този ден?
Сутринта, след една много хубава вечер, автентична вечер, в която съм била себе си, аз трябваше да вляза в социалната роля. Трябваше от Симона да стана Мони Зенгинер. И аз напълно осъзнато си казах: давай, Симона, слагай маската, стегни се, можеш, отивай, свърши си работата. След това ще си отдъхнеш, ще си починеш. Това е типична проява на вътрешния баща, който не ти казва: стягай се, ставай, сега дошла си на изпит, тук ми се лигавиш. Казва ти: давай, Симона, знам, че ще ти изисква усилия, но знам, че си силна и ще се справиш. Сложи си маската съзнателно. Не се идентифицирай с нея. Това не си ти. Това е маската, с която ти не просто оцеляваш, ти постигаш. Сега ще отидеш да постигнеш. Това е типичен вътрешен баща. Когато изпита мина, аз вървях близо до тази църква и си поизпитах желание да вляза с благодарност за това, което съм постигнала. Когато нямаше свещи обаче, моя вътрешен баща ми каза: магията не е в това да запалиш свещ. Магията е в това да си тук, в това да изпратиш енергията на Вселената. Нямаш нужда от авторитет, който да ти даде нещо си, за да се свържеш, да направиш връзката. Защото ти самата вътре в себе си носиш искрата. Нямаш нужда от огън. В същия момент влиза Лоренцо. Човек, който също като мен е с много силни вярвания. Но той вярва в структурата. Аз вярвам в мащаба, в енергията, в хаоса. Докато той вярва в религията, в структурата, в Господ. Две различни огледални вярвания в едно и също нещо. Когато той разбра, че нямаше свещи, беше готов да излезе, защото неговия вътрешен баща отсъства и той има нужда от този външен баща. Господ и свещите. Но аз бях там и му казах: Лоренцо, това, което търсиш, е вътре в теб. И чрез моя собствен огън, който нося вътре, идваш от моя вътрешен баща, аз запалих и него. Останах автентична, дори когато Лоренцо ми каза: аз съм много силно религиозен. И ти трябва да си благодарна за всичко, което имаш. Аз му казах: аз не съм благодарна винаги. И не съм благодарна за всичко. Но точно в момента съм. Аз не се опитах да му се харесам, не се опитах той да ме приеме. Бях себе си. И накрая кулминацията и доказателството за това, че бях себе си, беше: приятно ми е. Аз съм Симона. Аз не бях Мони Зенгинер. Аз бях Симона. Аз бях себето. Аз не бях ролята, не бях маската. Тя вече беше паднала в този момент. Аз я бях свалила. И когато тръгнах към Варна, когато си изпих монстъра и си изядох изварата, както го бях казала предварително, ме заболя главата. Защото до момента аз съм била под напрежение. И в този момент, в който аз съм тръгнала за Варна, цялото това напрежение е излязло. Аз съм го държала и съм го стискала вътре. И за това ме е заболяла главата, като едно външно отражение на вътрешното напрежение. Най-вероятно Лоренцо си е казал: тази атеистка, тя не вярва в нищо. Предполагам. Но честно казано, аз си тръгнах с усещането, че аз вярвам много повече, отколкото вярва той. И си тръгнах с усещането, че с моя вътрешен огън и вяра, аз запалих нещо и в него. И през този целия ден моя вътрешен любящ баща се появи навсякъде. Не онзи наказващ груб баща, който ме е създал, а този мил, любящ и подкрепящ, който съм създала сама.
За пореден път се убеждавам, че това, което правя, не е просто да си пускам клипчета в YouTube. Това, което правя, е мисия. И Вселената за пореден път ми доказа, че е така. Как започнах началото на това видео? Правя това видео, защото така го усещам, защото ми се случиха такива неща в живота напоследък, че трябва да кажа това, което ще ви кажа. Сега се прекъснах, за да проведа консултация с едно момче, с което работим от доста време. От началото на февруари, преди да започна сега да снимам, видях хронологията ни. И това момче ми е изключително мило, и защото вече го познавам доста добре и защото виждам напредъка и трансформацията в него. В момента той е на много напреднал етап. И всъщност това, естеството на нашия разговор, беше отчасти свързано с този вътрешен баща и с това да намериш силата вътре в себе си. Нищо не е случайно. Наистина нищо не е случайно тук. Бащата не е просто човека, който носи парите в семейството и който сменя кружките. Бащата е човека, с който детето се идентифицира. За момченцето бащата е първия пример на мъжка сила. Той е неговия образец, по който той започва да изгражда своята сила, своя характер, своя хъс, своята борбеност. Докато за момиченцето бащата е първия друг, първата любов, първия човек, върху който тя проектира любовни чувства. Ако връзката с бащата е стабилна, ако бащата е обгрижващ, ако е зрял, ако е разбиращ и приемаш, децата израстват с чувство за стойност. Те вярват, че заслужават. Те вярват, че могат да бъдат обичани без да се доказват. Те изграждат много по-стабилни отношения и избират партньори, които да отговарят на техните критерии, на техните емоционални нужди. По-рядко попадат в зависими отношения и водят, с две думи, много по-хубав живот, отколкото децата, които нямат такава бащина фигура. Когато детето има един присъстващ и обичащ баща, самооценката му е стабилна, тя е автономна, тя не се влияе от външни фактори. Докато ако има един отсъстващ или агресивен, нарцистичен баща, то самооценката е много лабилна. Човек търси външното одобрение от останалите, той трябва да се огледа в тях, да види реакция в тях, за да разбере, че става. С границите положението е същото. Когато имаме един обичащ и разбиращ баща, на детето му е много лесно да казва не, много му е лесно да се отстоява, не изпитва вина. Докато при обратния случай с нарцистичен гаден баща, детето няма граници. Детето е една подлога. Това дали ще имаме здравословни отношения с партньори зависи от връзката с бащата. Ако има един нарцистичен баща, агресивен или отсъстващ, много често детето търси в партньорите образа на бащата, фигурата на авторитета и попада във връзки, в които се чувства зависим. Докато ако е имал един баща, който е бил отговорен, любящ, разбиращ и приемаш, отношенията са здравословни, там няма зависимост. Един възрастен, който когато е бил малък, е имал присъстващ и любящ баща, има вътрешна устойчивост. Той е автентичен, той има сила вътре в себе си и няма нужда от тази роля и от тази маска, от която има нужда възрастния, който като е бил дете е имал нарцистичен, агресивен или отсъстващ баща. Той има нужда от една роля, от една маска, с която да бъде приет, защото той постоянно иска да се доказва. И всъщност в крайна сметка личността става силно фрагментирана.
Тази личност е изпълнена с много вътрешни конфликти, с много празнини, с много неразрешени травми, които се повтарят отново и отново, с цел преповтаряне на травмата, с цел преиграване на сценария и изчистване, който никога не е успешен. А вътрешният критик е едно естествено продължение на бащината фигура, която не е била здравословна. Вътрешният критик представлява това тънко гласче, което те критикува всеки път, в който ти не се справиш достатъчно добре. Който те критикува всеки път, когато ти не изпълниш нещата по план. Който по-скоро ще ти извади окото, ако ти не видиш нещо, отколкото ще ти капне изкуствена сълза да ти го промие и да виждаш по-ясно. Това е този глас, който те съди и ще запали жив наклада всеки път при най-малката грешка. Това е най-нездравословният глас, който може да има човек вътре в себе си. Защото той и кастрира, и парализира, и усъкътява. Той е садистичен, той не помага. И този глас го има в почти всички от нас, дори и в мен. Дори и в мен, но много бързо успявам да превключа на другия глас, който ми казва: не е перфектно, ама пък е много по-добре от миналия път. Може би се сещам за единици хора около мен, които са имали топъл, любящ и грижовен баща. Може би защото се заобикалям само с силни, можещи и нахъсани хора. Защото аз не обичам слабаците. Не обичам слабите хора, които се предават и които казват не мога. Може да си много добър човек, може да имаш много качества, които аз уважавам и харесвам, но ако ти нямаш силата в себе си и ако ти се примиряваш, аз няма да те допусна ти да ми бъдеш приятел. Няма, колкото и добър човек да си. Ако в теб няма борбеност. И абсолютно всички хора, които са постигнали нещо в живота си, са нямали лека съдба и са нямали родители, които им казват: хайде моето момче, хайде моето момиче, аз съм с теб, тук съм, подкрепям те. Глобално, най-вероятно има някакви такива единици, но това са наистина единици, защото един човек, който има подкрепата от своите родители, той знае: аз дори да се проваля, мама, ще мога да поплача на рамото на мама, докато тати ходи и работи, за да изкара пари за носни кърпички. А когато мама и тати ги няма и когато ти трябва да разчиташ единствено и само на себе си, ти изграждаш тази сила вътре в теб. Затова вътрешния баща е много, много важен, защото дори фигурата на външния баща да не присъства или да присъства в нейния нарцистичен, агресивен и нездравословен формат, най-вероятно тя е закодирана в теб. Най-вероятно в теб ще звучи този глас на баща ти, който ти казва: ти не си достатъчно добър, можеше повече, провали се, смешен си, излагаш се, не ставаш, опитай пак. Обаче, когато си изградил вътре в себе си това, което ти е нужно, за да продължиш, ти го правиш. Работата на всеки един човек, който е израснал с баща, който не е бил най-добрия пример, е да създаде такъв баща в себе си, който да е добрия пример. Който да може да те окуражи ти да направиш нещо, но да не бъде мек. Да е достатъчно мек, че да предизвика в теб умиление и любов, но да бъде достатъчно твърд, за да те накара ти да се стегнеш и да го свършиш това нещо. Да бъде строг, справедлив, подкрепящ и разбиращ. И
Сега ще ви дам точните стъпки как да го направите. Обикновено хората, които харесват Юнг, не харесват Фройд и обратното, защото те са много различни. Имат общи точки, но Фройд е много праволинейен, той е като кон с капаци, докато Юнг е много абстрактен. За него всичко е символ, архетипи, митология. Аз харесвам и двамата. И аз намирам своята истина не в единия и не в другия, а я намирам между двамата. Аз съм смесица между Юнг и между Фройд. Юнг описва бащата като архетипа на бащата. Всъщност архетипа на бащата е архетипа на слънцето. Няма начало, няма край, няма раждане, няма смърт. Този архетип представлява винаги. Той е краля слънце. Юнг казва, бащата символизира духа. Той е онзи, който създава ориентация, който води детето отвън границата на природното, майчинското. Без бащата детето не може да се освободи от инстинкта. Тоест, без баща няма инициация, няма символ на смърт и раждане, но чрез осъзнаване тя става възможна, дори без реален баща. За Юнг бащата не е баща ти. За Юнг бащата е слънцето. За Юнг бащата не е материя. Бащата е енергията, структурата, волята. Няма раждане, няма смърт. Защото бащата е безграничен. Фройд не гледа на нещата за бащата като Юнг. Фройд казва, че бащата е част от суперегото. Суперегото е този критика. Суперегото е моралният съдник, който ти казва какво може и какво не може. Той е този, който поставя нормите и границите. Ако връзката с бащата е нестабилна и токсична, това суперего може да стане много изискващо, много взискателно, много жестоко и садистично настроено. Това, което ще направим ние, е да създадем вътрешния баща, но не просто като суперего идеал и не просто като архетип. Ще направим нещо между двете. Много ми харесва това в мен, че вече започвам да имам много знания и започвам не да се откривам в това, което някой някога е открил, а започвам да имам свой собствен стил, което е много хубаво. Моя вътрешен баща е горд. Първата ни задача е да разберем какъв искаме да бъде нашия вътрешен баща. Какъв искаш да бъде този авторитет, който е вътре в теб, който да те подбутва, който да те подтиква, който да те кара да се чувстваш хем разбран, хем натиснат, хем в безопасност, хем обаче на ръба да направиш нещото, което искаш. Как изглежда този човек, как говори, какви качества притежава? Моя вътрешен баща е изключително прагматичен, той е циничен по моя си начин, той е човек, който е изключително рационален. Моя вътрешен баща не се води от емоциите. Той ми казва Симона и всичко в прав текст. Това е моя вътрешен баща. Често аз си задавам въпроса, какво би казал моя баща сега? Но въпросът не е за моя баща, който ме е създал, а въпросът е за моя баща, който е вътре. И си отговарям, защото аз знам неговия глас как звучи, аз знам какво ще ми каже той, защото в моята глава този човек притежава качества, които аз сама съм му придала и съм изградила. Този нов вътрешен морален авторитет трябва да бъде базиран на твоите реални ценности и принципи, на това, в което ти вярваш, устоите, които имаш. Не на страха, не на миналите преживявания, не на вътрешния ти критик, на това супер его, от което ще се отървем във втората стъпка. Защото много често вътрешния критик
е гласа на родителя, който не вярва в теб, който не те одобрява, който те подценява, че в някой случай дори обезценява. Трябва да се научиш да разграничаваш интроектирания глас от твоите родители. Например, ако имаш някакъв изпит и ако автоматичната ти мисъл, когато ти дадат листа е дано да нямам 3 и после си кажеш, как ще имам 3, бе, аз съм учил, ще имам минимум 5. Този вътрешен глас, дано да нямам 3, това е гласа на родителя, който не вярва в теб. Това е гласа на родителя, който се съмнява в самия себе си, че ще успее в каквото и да е било и цял живот ти го е вменявал на теб и ти вече си приел неговия глас за свой. Трябва да се хващаш кога в главата ти звучат гласове, които не идват от твоето себе, от твоята личност, а идват от родителя, който някога ти си приел като авторитет. Третата стъпка е да започнеш да чуваш гласа на травмата и да разбираш кога тя те води и кога не. Повечето от отношенията, които имат децата, които са имали нездравословни отношения с техните родители, всъщност е един трансфер. Ти проектираш върху отсрещния човек, в който виждаш любовен обект, това, което ти е липсвало в отношенията с родителите. Ако да кажем, ти си жена и имаш отсъстващ баща, ти търсиш авторитетни фигури, които да ти дадат сигурността, в която ти си нямала от твоя баща. И започваш да ги идеализираш. И си водена от своята травма. Гласа на травмата е много специфичен. Много специфичен. Обаче и много лесно се улавя, когато знаеш за какви индикатори да следиш. Имам цяло такова видео в Patreon. Как да разпознаеш гласа на травмата. И много важно нещо е да приемеш травмата, но да не живееш през нея. Да, случило се. Да, живота ти се е стекал по такъв начин. Да, нямаш перфектното семейство. Да, нямаш перфектните отношения с бащата, не ти е дал сигурността, любовта, грижата, от която си имал нужда. Обаче това не определя съдбата ти. Това не предопределя живота ти. Фройд говори много задълбочено за компулсията, което е едно повторение на травмата. Пак се повтарям, но само си представете колко е важно, щом го повтарям толкова пъти. И в миналото ви да го казах, и в това, и в по-миналото, и в по-по-миналото. Психиката се опитва да преиграе травмата, за да може да я завърши с различен край. Но всъщност това никога не се случва. И ти продължаваш да живееш през тази травма и я задълбочаваш. Трябва да спреш, трябва да си кажеш, да, аз имам травма, но аз не съм травмата. Тя е част от моето минало. В момента аз взимам съзнателното решение да не живея през нея и да не преповтарям същите модели. Да не избирам хора, които са същите като баща ми. Или пък да не избирам хора, в които да проектирам това, което е липсвало от баща ми. А да изградя това, което никога той не ми е дал в самия себе си. Така няма да имам нужда да го търся безуспешно отвън. Цялото това нещо е един процес, за който се изисква целенасочена работа. Да изгледаш едно видео не става, трябва да се долавяш. Трябва да се улавяш кога и какво правиш. Трябва да си с широко отворени очи, не с вътрешен критик, който да ти ги боде, когато не видиш нещо, а такъв, който да ти подава изкуствените сълзи, да си промиеш очите и да виждаш по-ясно. Затова се иска наистина целеустремена работа. Така че ако искате да работим заедно,
освен че можете да дойдете на консултация, можете да отидете и в Patreon, където ще има гайд как да си направиш практически психоаналитичен дневник, като човек, който има трудни отношения с баща си. Освен това в Patreon е и видеото как да разпознаеш гласа на травмата, безценно видео, сакрално, като моята сакрална Patreon земя, която можете да намерите и в описанието, и в коментарите. Там ще откриете и Storytel линк, който ви дава 40 дни безплатен пробен период. Аз съм Мони Зенгинер, това е изворът на моята сила и символа на моята мощ. Тигрис, това са моите сараи, за които можете да се абонирате. А с вас, маля, направо го изпях. А с вас ще се видим много, много скоро. До нови срещи!